Ние разполагаме с високотехнологичен машинен парк, който ни позволява да изпълняваме проекти с висока прецизност и качество. Дейността на дружеството се развива в производствено хале с площ 14 000 квадратни метра и височина 14 метра. Оборудвано с мостови кранове с товароподемност до 20 тона. Основните машини, с които работим, са файбър-лазерни машини за рязане на листов материал с размери от 2 до 6 метра, обработващи машини, цифрово управляеми фрезови центрове, спругове и шлайф машини, заварачни роботи за автоматизирано и прецизно заваряване, огъващи машини, апканти и хидравлични преси за обработка на детайли с различна дебелина и форма, съоръжения за боядисване, инсталации за алкидно и прахово боядисване, гарантиращи издържливост и перфектно покритие. Тази комбинация от модерна техника и квалифициран екип ни дава възможност да отговаряме на най-високите изисквания на клиентите. Гордеем се с това, което правим и приноса ни към развитието на българската индустрия.